Здравейте! Запитвали ли сте се какво са емоциите? И как да помогнем на детето то да се справи със своите емоции? Днес съм тук, за да ви покажа една страхотна книга, чрез която може да представите емоциите на децата, как те се чувстват, как да им помогнем да се справят със своите емоции, как да им помогнат да изградат чувството за емпатия към останалите, чрез една страхотна книга, която се нарича Флъфи – света на емоциите. Ето това представлява книгата. Тя върви в комплект с карти. Емоциите – това са чувства, които изпитваме ние. За едно малко дете е много трудно да разбере своята емоция. И колкото по-рано го направим участник в света на емоциите, колкото по-рано му бъдат представени емоциите, толкова по-бързо и по-лесно то ще се справя с тях. И ще излиза от тях по най-добрия начин. Ако детето изпитва щастие, радост, или пък ако изпитва страх, тъга, гняв, завист и така нататък. Как да се справи с тях? Какво означава, примерно, изненада? Как да се справи с страха? Всичките тези емоции са разказани с прекрасни приказки за Флъфи, едно сладко чудовище и неговите приятели. Сега ще ви покажа Страх. Това е една от историйките, която е разказана в приказката. В нея Флъфи се страхува. Той не знае това чувство какво е. И в тази книжка ще намерите точно това. Самата емоция, какво означава тя и как да се справим с нея. Да я приемем и да видим всъщност, че това, което изпитваме, не е толкова страшно и лошо, колкото изглежда на пръв поглед. Ще помогне на децата ви да разберат емоциите, да ги осъзнаят и да се справят с тях лесно и интересно. Също така пораждат чувството за емпатия, да бъдат съпричастни, да бъдат състрадателни, да се поставят в обувките на другия. Тези карти има 4 игри. Има QR код, който ще ви отведе в сайта, където са описани по-подробно игрите. Те са разделени на емоции и на емпатия. Ето това представляват картите. Ето. Наистина ще ви помогне да помогнете на децата си да разберат света на емоциите. Да влязат в този приказен свят на тези малки сладки чудовища и да им бъде лесно да различават, да се справят, да знаят какво изпитват и как да го преодолеят.